Ето ни нас. Преди две години следващият ни гост реши да направи сериозна стъпка от дует на половина да се превърне в независим артист. След броени дни Ангел Ковачев ще издаде първия си солов албум. Ангел сам си е рекърдс, както беше казал Спенс едно време. Той пише, продуцира сам всичките си 14 парчета от албума. Здравей, добре дошъл. Ангеле, здрасти, приятели си при нас. Ето, задава се първият ти самостоятелен албум. Точно така, да, здравейте и на всички зрители. Много ми е драго. Лесно ли беше или напротив? Ще излъжа, ако кажа, че е лесно. Действително си е... има си своите предизвикателства, тъй като, нали, когато вземеш нещата в свои ръце, установяваш, че някого да обвиниш за каквото и да било. Mm-hmm. Смисъл, ти трябва да поемеш инициативата, отговорността и изцяло твоя. Ти какво сам си свършил тук по този албум? Музиката, текстовете, аранжиментите, едитинга на самото съдържание. Тук гледах предните гости, това с гръбнака, то остало трябва и аз да го пробвам, че ми изтекоха очите, нали, да подреждам сесии тук последните месеци. Искам много да благодаря на моите приятели и колеги музиканти, с които всъщност записахме този албум. Васето Крумов, Христо Михалков, Стоян Петров, Брас секцията, която също записахме, Георги Стойков, Стефан Здравейски, Владислав Мичев. И записвах в едно прекрасно студио, в което получих много отношение и много топлина, да се вика, и не мислих... Бяхме изцяло концентрирани върху креативния процес. Това е студио Пекарната и искам да го препоръчам на абсолютно всеки, който не иска срещу него да седи човек, който да натиска само рек бутона. Нали? Ами, а хора с творческа мисъл. Именно, да. И последните 5-6 месеца всъщност бяха концентрирани върху... А защо си го хръстил Небесен албума? Има ли нещо? Може би поради припева на едноименното парче Небесен, самия припев се превърна като някаква изповед в самия процес на създаване. Тъй като се пее слабостите си, ще прегърна и в моя сила превърна. Уверено стъпвам, страха вече в мен си победил и сякаш започвам те първа на тишината с гръм ще отвърна. Щастлив съм, че и този ден си ми подарил. И смятам, че всеки, който има тези 4 реда с каквото и да се занимава, има ли ги като основа, е обречен на мир и на успех и на удовлетворение. А в твоя личен прочит тези 4 реда какво значат и какво стои зад тях? Кои слабости си преодолял? Защото ми се стори, че си провокиран от лични преживявания за създаването на този текст. Вие знаете нещата, които всъщност аз правих преди да стартирам самостоятелните си изяви. Стилистиката беше съвсем различна, проектът беше съвсем друг. Знаете, брандът Ангел и Моисей се наложи изключително бързо, изключително спонтанно, дето се вика. Ти още не си се отървал напълно от него, защото всички продължавате представа Ангел, който преди две години беше част от Ангел и Моисей. Да. И може би това, ако трябва да бъда откровен, това е нещо, нали, през тези две години, което малко ме е човъркало. Нали? Че аз вече правя своята музика, обаче хората все още ме асоциират с това, което е неизбежно. Това впечатление е най-силно, нали? Абсолютно, да. Не дойде ред за второ. Да, но в един момент, приемайки тези думи, в един момент просто се концентрира върху това, което обичам да правя. Въпреки че Моисей взима участие в новите албуми. Да, съвсем спонтанно, между другото. Така дойде на гости да се видим и точно бях отворил едната сесия на Нощен страж, едното парче. Страхотно парче, между другото, едно от любимите ми до този момент, което съм чул. Благодаря. Защото всички са още. Да, 6 парчета всъщност предпремиерно изкарах в официалния ми YouTube канал. Но така де, Моисейката се изкефи много. Той така, ние се виждаме от време на време. Съвсем непринудено, просто включи си вокали, които пък си останаха така доста естествени. Нито съм ги редактирал, нито един тейк просто направи и той си останал. Изпя го и го сложи в парчето. Да, той Моисейката като цяло така ви процедира, което му е много голям чар. Но има и ни вокали негови, които са към края на парчето. Всички се оплакват, не всички, но една част се оплаква, че разбира се много трудно в България да си независим артист, без да има някой зад гърба ти. Ти смяташ и сега някакси фалил си много труд, нали, и всичко останало. Как се виждаш ти? Аз мисля, че когато имаш ясни цели, когато си наясно какво правиш, обратната връзка я има от хора изобщо и от медии, и от хора, които организират събития.
когато ти си естествен в това, което вършиш и се удоволстваш от него, не мисля, че има невъзможни неща. Окей, предполагам, че последните месеци от живота ти са били изцяло подчинени на албума и работата по него. Изцяло глобяване, да. И в момента толкова се вълнувам, обаче се гледам по интервюта след това как съм и излизам като някакъв супер превъзбуден и гледам да съм малко по-чил. Но действително, да, последните месеци бях изцяло потопен в целият този процес. Но предполагам, че все пак има едни 10-20% там, ти ще кажеш колко са, които са извън това. Какво се случва в тях? Така започвам да вече, като имам основата от авторска музика, искам и имам желанието да чисто да продуцирам музика за други артисти, тъй като излизайки от цялата рап история, БГ, нали, и като комерциален поп, имам много, между другото, млади хора, с които се сблъсквам редовно, които свирят, които, нали, на китара специално, които създават, нали, имат желанието да създават. И така, поставяйки вече личната си основа, за мен ще е удоволствие да помагам на такъв тип хора, нали, чисто с аранжимент, с текстове. Това на професионалната плоскост. В личен план, какво се случва с тебе и около тебе? Ами аз много исках да ходих на отворените врати на един университет, където исках да кандидатствам тази година. Български или чужд? В Ротердам, Кодарт се казва университета, специалността е Creative Producing. И така имах възможността да се срещна с преподаватели, изобщо студенти там. Готиното е, че самите преподаватели са практикуващи и са в самия бранш. А ти ще учиш ли там? Ами исках тази година, просто не успях да насмогна на цялото нещо. Предпочетох да няма половинчати неща, аз се концентрирам върху албума сега и евентуално до година бих се ориентирал, тъй като винаги... Дарема, пак това, което разказваш, е насочено към работата, creative producing, за да може това да ти помага да създаваш по-добрите продукти. А в личното ти пространство, действително, за себе си какво правиш? За да чувстваш по-добре, да не знам... Правя музика. Това е целият ти живот, така ли? Ами да, я споделям с приятели. Това е моето нещо, не знам какво да кажа. Връзката ви с Дорина как върви? Вие сте вече доста време заедно. Нали така? Да, 4 години вече сме заедно с нея. Така, благодарен съм, че в нейно лице имам приятел и човек, на който мога да разчитам, мога да споделя най-големите си пориви, страхове. Предполагам, тя е първият човек, който е чувала всичките песни. Абсолютно, да. Голяма част от парчета си вдъхновени от нея и от нещата, през които ние сме минали последните години. И страхотен екип сме, така или иначе. Самата тя взима участие, също пее. Да, също е така малко. Ами тъй като голяма част от вокалите така у дома са записани, нали, инструментали, така ги записахме в пекарната, но тъй като сесиите са ми в нас на компютъра и винаги така имам възможността да реализирам някакви спонтанни идеи, също с едното парче по-алтернативното. Той е като прелюдия, нали, към по-минорните тракове. Синьо се казва. Той е и нейното любимо. И така. Да, се включи. Чух и гласа. Чува се такава фония. Да, ехо. И да се възползваме сега, че си при нас и ние да те чуем. Ами да, с удоволствие, между другото. Тъй като много странно метеорологичните условия и страната тук последните дни, направо се едно... Зима! Честита нова година, щяхме за малко да си кажем, но ето, че слънцето отново се подаде. И така бих споделил с зрителите с вас един фрагмент, всъщност от Нощен страж. И да го извикаме това слънце и да не си ходи този път. Любовта ни расте и дава плодове, е като дърво по свят при потоци води, което има здрави корени. Поне душите ни са като клони към небе протегнати, винаги остава търсещи. И дори да дойде есента и ветровете да се борят всички пълни листа, спомни си за топлите дни. Затова написах песента, за да знаеш най-накрая, че за теб аз боря се и това, което само искаме. Когато бурите изливат се в твоето съзнание и вътрешно съм биташ любовта, само това ли е? Нейтен посрещни с
Срещу тях ли сама не си, каквото и да ни предстои, помни, ще преминем, имай, малко кураж. Щом изгрева превърна се в мираж, а ще бъде твоят нощен страх, ще каче, имай, казах, малко кураж. Щом изгрева превърна се в мираж, ще бъде твоят нощен страх. Ангеле, великолепно е това изпълнение, просълзих се. Благодаря ти за това, господа. Аз благодаря. Вие останете с нас.